Vem!
западат коледни добрини. В чувалче номер 1 се крие един въпрос. Кое е добро? Отговор. Мама ми казва да прави добро, но не знам какво точно е то. Може би това, че храни с чухички малките птички, или че на бедната баба в нашия плод и ни давам най-сладкия плод. Мама ми казва да правя добро. Моля, кажете, какво точно е то? Да си добрата, значи да обичаш земята родна, родното небе на помощ на другар да се притичаш и нищо да не може да те спре, да ставаш с зората засияла, вредом да откриваш красота, да се раздаваш без остатък цяла и да не съжаляваш след това. Чувалче номер 2 се крие изречение. Аз започвам, вие продължете. Винаги да вършим добро, дори и на тези, които ни причиняват зло. И нека на злото добро не отвърне, да бъдем всички добри. Един ден във всеки доброто навърне и ще да ровящи очи. Чувалче номер 3 пише: какъв ще станеш ти и какви са твоите мечти? Отговор. Искам да стана добро момче. Ако фана някой случай, ще го пусна на свобода, на края на гърда. На побойника ще кажа да спре, да фини очай на мрежата се. На хората в пустинята ще дам вода, и те ще спасат беда. Казва, че ако в коледната нощ си пожелаеш нещо, то непременно се сбъдва. Ние децата имаме безброй много мечти. Какви са те, кажи ми ти, дете? Мечтите са полет и вид на душите, красиви, ефирни, чудесни. Побират се само в песни, те завист и зло побеждават, тъга и сълзи пресушават, изпълват с обид сърцето и правят младец от детето. Всяка вечер вкъщи приказките същи. И защо е спор? Колко смешни хора викат до тавана, аз какъв да стана. Татко казва лекар, мама пък аптекар, баба иска инженер, дядо офицер, а на моето мече шеф на всяка вечер, на децата ред по ред, да продавам сладолет. Номер 5 сега съм аз наред, да бъдем добри, състрадателни, великодушни, разтълкувайте ми тези думи, дечица послушни. Добър е този, който прави думи сливи, да подеш ръка на болен, да подариш света на любим човек. Добър е човека, за който от хляба очуква парченце на кученце слаб. Добър е човека, за който не струва кученце гладно да излекува. Добротата чука на вратата и да й отворя типше мас, за да пристегне тихо в сърцето, да махне лошото от нас. Аз искам да я познаваш, да влезе в твоето сърце, защото с добрина продължава да си стегне нашите ръце. Ученика прекрасна. Прекрасно да постъпваме с хората така, както ние искаме да постъпват с нас. Съгласни ли сте с мен? Да! Без завист към брата, съседа, без завист към своя другар, да всеки с любов да ни гледа, да бъде доброто ни дар, да бъдем щедри към всички, към болни и бедни деца, да видят със своите очички по-хубаво светъл света. Седем е число любимо на джуджетата, козлетата, на седмицата, на дъгата, на някои хора по земята. От мене чуйте това, добрият човек искрено признава грешките си и моли да му простят. Дядо Господи, пусти ми, моля ти се от душа, шум и разум, надари ме, да ми
сърцето от мисли неща, всичко виждаш от небето, зла за мене декоста. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот, мир и любов на всички братя и добро за нашия народ. Животът е прекрасен, когато си дете. Волно да играеш, щастливо да растеш. Вярвай в чудесата, където и да си, на никого не давай тази вяра да ти угаси. Приятелство от детските години, прекрасен спомен си оставащи, приличаш ми на цветните гради, безбройки всякакви мечти. Приятел. Спокойно. Те е приятел. Подай ми ръка. Толкова хубаво го казваш. Искаш и после да го кажем? Добре, айде, той ще се успокои малко, след това ще го кажем. Хубаво е, когато си признаваме грешките. Още по-хубаво е, когато прощаваме тези на другите и когато те скърно молят за прошка. Когато си беден, когато си слаб, когато трепеш за къщето хляб, когато трябва пъкан твари, препълвата с крак и чудо не се отчаи, не се навежда, не си позволява да губиш надежда, защото макар да е била възможно, човек е пак те държава любов. Каква е опозба, какво са
пари, пред светлата участ да бъдем добри. Когато в сърцето ти гняв се надига, кажи си много кротко думата си. И вярвай, че пак ще спечели в боя с лошите мисли, усмивката твоя. Защото макар да е жило злото, човека все пак побеждава доброто. Добрината, но къде се крие добрината? Може би в сърцата, сега да кажат децата. Къде е добрината? В пухените облачета бели, в малката трева, в пеперутка пърхащат крилца, в топъл южен вятър, звънът детски смях, в радостен камбана извън, в тиха песен, в мила дума, в таистън птичи зов далечен, в душите хорски с любящи сърца, в сълза от радост и целувка нежна, далечните звезди, в изгреб в нощта, в малка роза в цвете, капчица лоса, звезда, в радост, спомени в тъга, в моето и твоето сърце, тя е тук на сърце. Чувалче номер 12 в моите ръце. Чуйте сега новината от децата, колко струва добрината. Ах, добрината, колко е сложна тази дума крила, колко ли струва някой да каже, що бе тъй малко, щом липсва даш. Може би струва купища злат, или пък колкото царство богат. Струва трохица, когато я даваш, цяла вселена, щом получаваш. Аз дечица мили ще ви дам почивка. Песен за дядо Коледа запейте и за неговата цяла чета малко бъргави чуджета. Всяка година идва при нас дядо Коледа, тихо без глас. Ой, Коледо, мой Коледо, тебе си пеем и Бога славим. Ой, Коледо, мой Коледо, тебе си пеем и Бога славим. Всеки му носи млади стар и го дарява соледен дар. Ой, Коледо, мой Коледо, тебе си пеем и Бога славим. Ой, Коледо, мой Коледо, тебе си пеем и Бога славим. Дядо, той аз го знам, пълна торбичка пращам и сам. Ой, Коледо, мой Коледо, тебе си пеем и Бога славим. Ой, Коледо, мой Коледо, тебе си пеем и Бога славим. Който не слуша, байга се ох, че му торбичка пълна с картоф. Мой Коледо, мой Коледо, тебе си пеем и Бога славим. Ой, Коледо, мой Коледо, тебе си пеем и Бога славим. Чудесно тук се забавляваме, но нека за приятелството да не забравяме. На кой казваме приятел пръв? Казва се приятел пръв, но защо е той такъв? За това, че пръв полита в огънта да спаси. Пръв си без да се запита, прав ли си или не си. Пръв за теб пролива кръв и ето за това се казва, че приятел е пръв. Дори да си богат и прочут и знатен, страшно на този свят да си без приятел. Четири очи светът по-добре се гледа. И е двойна радостта в битка и победа, ни на болка и дискръп, нищо страшно няма. Щом с приятелят на гръб носите ги двама. Че макар да си прочут и знатен, страшно е на този свят да си без приятел. Ти си изчакай.
Чувалче номер 16 пише: стихчета за Коледа знаете прекрасно. Може да ги чум с вашите гласчета ясно. Коледната вечер свята, всички сме събрани по телхата. С весел смях и много песни, гости чакаме чудесни. Щом се чува после звън, всички скачат като в сън. Ти, Джани, до вратата гледа, пълна е снопата. Коледа, празница нощ, свети ухата, а покрай нея пея децата. Всички лица са ведри, засмени от любовта, те са озарени. Чухте и всички, Исус се роди, с обича вяра Той ни дари. Кратко всеки е състав, нещо се е пожелал. Значи на сутринта, там пред пътната врата, чорапчето превито, нещо тайно ще е скрито. Че нощта оманя свята, всеки даре на земята. Тято коледа минава, чут гитарове тавя. Дядо Кодела, пуснена телха, дай подаръче за мен и за всичките деца. Дните чакна за усмихнати очички и потенати ръчички. Вижте как еят телхите сега, радват се всички. От планината лети през снега, сребърна малка женичка. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, сребърна малка женичка. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, сребърна малка женичка. Как се радваме, идвай при нас, мил и добър дядо Мраз. Носиш подаръци в пълния кош, светлата празнична нощ. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, светлата празнична нощ. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, светлата празнична нощ. Тук пише така: всеки има славица звезда, виждам тук звездите са блестели, танца, вие се завършете, талахте си покажете.
Има за човека важни три неща и от тях животът му зависи. Важна е за всеки първо любовта, защото без любов животът няма смисъл. Вярата ни дава сила за живот, сила да покълва семената. Вярата озрява всеки чуден плод, който щедро дава ни земята. С любов и вяра пълен е света, трябва ни една надежда само. Вярна дружба, труден кръстопът, нека е приятелското рамо. Има неща, мои приятели, младост, които не могат да се връщат назад, но всички знаем, надеждата крепи човека и кара го да гледа все напред. Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавала. Познайте какво, надежда за всички, купете стъпка за вас. Всеки трябва надежда да има и на всеки бих я давала аз, колкото трябва за трима. И на този, който няма пари и само отвън го поглежда. И бих му дала без да плаща дори всичката своя надежда. Времето на звездопада вече минава. Нощта до пристигането на дядо Коледа наближава. Лъдата бето стегне паперузи, не го покрива всичко вън. Когато рано се пробуди, туда ще стигне светъл чуден звън. Кампани ще гърмят там, туртен фантъм, ще бъде радост в оските стълта, че този ден дошъл е на земята Христос, Бога на всичките деца. Дошъл е той при нас да заничи, да страдане за другите света, да кричи сърцата ни за обичи хората и всичките неща. Той сега земята побеляла, чист ден пречист, велики нов, на хората в сърцата избряла, на звездата на Христовата любов. Теди, чакай, сега е Дитко. Нека Дитко. Весело. Хайде, нека всеки чуе. Нека всеки чуе, нека всеки знае. Доброта край нас витае. Доброта при нас витае. Нека сбъдват Нека бъдат се мислите от тях. ясните вези. Нека всеки напредува, нека бъдем по-добри, но не само по-лесите. Браво! Браво! Thank you.
по-малките момичета. Весела Коледа, любими приятели, нека света се отвори за нас и ни приема своите обятия и запомним добро този час. Толкова думи и поднови има, за да покажем нашите мечти. Носим ли в себе си обид за трима, значи ние сме хора добри. Нека с усмивка да кажем направо, нека дадем част от своята любов, нека постъпките водят и право към светлината на живота ни нов. Скъпи родители и гости, децата от група Шарена бега ви пожелават весели празници. Колко много добрини и този звездопад почна преди децата да почнат да влязат, защото вие бяхте невероятни, тихи, добри, всичко най-добро, което може да пожелае един родител за децата си, бяхте вие, а и вашите деца, ваши копи. Деца, невероятни бяхте. Много ми хареса. Наистина беше звездопад от добрини. И това са неща, които поне повече от половината ги правим, нали? Да. А което не правиме, ще почнем да го правим. Благодаря на учителките, на целия екип на група Шарена бега, госпожа Маркова за невероятния празник, защото това беше празник. И сега, мили деца, има малка изненада. Имаме две гостенки, които вие не знаете какви са, моля да заповядат. Да се представят, аз си мълча и да чуете за какво ли са дошли. Ами ние дойдохме да се запознаем с вас. Не знам как да застана, така че да ги виждам всичките. Много ми се иска да ви прегърна всичките по-отделно и да ви кажа, че бяхте невероятни. Вие сте прекрасни деца. Възприели сте от вашите родители и от вашите учители най-добрите ценности. Добротата, приятелството и любовта. Носете ги в сърцата си, мили дечица. Бъдете живи и здрави. И нека в навечерието на Коледа да ви пожелая всичките коледни чудеса на света да се изсипат във вашите домове. На Коледа се случват чудеса. Нека във вашите семейства винаги грее любовта, разбирателството и добротата. Бъдете живи и здрави. Вие сбъднете мечтите на вашите родители и своите мечти. Не се притеснявайте да мечтаете, мечтайте и следвайте мечтите си. А кои сме ние с госпожата до мен? Ние сме две учителки от второ училище. Аз съм госпожа Цветкова, а това е госпожа Веселинова. Дойдохме да ви видим вас, мили деца, и да ви поканим и вас, уважаеми родители, да се запознаете с нашето училище, да се запознаете с нашата работа, защото ние можем да се похвалим с много, но не искаме сега да ви отнемаме времето, а да обърнете внимание на децата си. Заповядайте. Нашето училище е едно от най-хубавите в града. Ние сме едносменно училище. Работим на една смяна. Имаме 3 компютърни кабинета. Обучаваме децата и в извънкласни дейности, както и целодневно обучение на учениците. Като предимство на второ училище, че и след втори клас могат да посещават занимална, което за работещите родители е едно добро решение. Заповядайте, запознайте се с нашата работа, а ние ви очакваме. Поздравления за тези прекрасни слънчица в дома ви и в сърцето ви. Нека бъдат щастливи и вие с тях. Заповядайте. Благодаря. А сега деца изчакайте. А сега деца изчакайте, има още една изненада. Много сте добри, много изненади. А сега знам от родителите,
понеже те знаят какви деца си имат невероятни и има някаква изненада за вас от тях. Разбира се, ще почерпваме децата, но първо самите госпожи по един малък подарък за те. Се извинявам. Стъпвай назад, давай напред. Чуеш? Давай напред, но стъпвай назад. А тук всички децата. Ваница е добре да отваряш и съответно него имаше една един букет с петки там. Дръж малко, не седи само дръж малко. Имаме селки и други работи, ма не може Айде, аз си взимайте по едно и те бъде. Може ли да ги два? И ги отваряйте сега. Първо да сме отваряйте. Не ме дърпай! Не ме дърпай! Айде! Айде! Сложете ги на крачетата си и първо баничката. Сядай. Айде! Хващай! Си! Виж хубаво! Цяло нощ не си изчествали ми!